ние подготвяме календар на събитията, който все още се запълва. Имаме няколко звена, които все още не са ни подали информация с събитията, които те ще направят. Но в момента имаме един списък, който е вече над 100 събития. Всички те ще са посветени на 75 годишната. Този цифров корнер ще има една холограмна пирамида. В нея ще има проектиране на виртуална реалност. В музея ще се първото, което ще може да се види, ще бъде едно изображение на различните сгради на Русенския университет.